Adela! Адела! Това ни е новото интро. Капе ти и върху телефона. Не баш. Има пръски, аз виждам. Лимонени портрети през октомври. Мария еволюира в най-послушното куче в квартала. Ще се разменим, че тук няма нищо. Аз съм по-нисък. Ама ти кажеш... Чакай! Е ти колко и да си по-нисък. Добре! Не е достатъчно още. За какво съм ти го изпънал толкова? Е това е. Свети ли това са? Да. Това е официалният кадър. Ма, трябва да свети. Ма, който е синьо. Така ли? Оп, зелено стана. Днеска ще правим зимни портрети с лятна тематика, макар че той лимон май не е символ на лятото. И разполагаме с който имаме. Разполагаме с който имаме. Не снимаме с който имаме, разполагаме с който имаме. Дръжи го, дръжи го, чакай аз шофа. Много ми се приближаваш, това е непрофесионално отношение. Имаме прилеп. Що мине? Не е прилеп. Имаме лимон. Либон. Имаме либон в двора. Имаме лимон. И пуловер. И ще снимаме портрети. Точно така. С пуловер. И лимон. И лимон. Да, на 50 мм всичко. Миналия път казах, че под 2,8 не свалям. Затова днес ще си прекрача думата и ще снимаме всичко на 2,8. Ще ползваме студена рисуваща светлина и топла запълваща. Не може да покажем прекалено много от снимките, понеже лимона се намира непосредствено до прането. Ще не видите гащите и чорапите. Да. А това не е професионално. Не. Затова ще видите основно. Лимон. Лимон в близък план и Аделчо в близък план и мен зад кадър. Зад кадър. Късо обаче. Не както обикновено. Няма широки планове днес. Всичко е на теснотия. Мали, измори се, верно. Ядреш. Дай да опънем 3 метра прът. Най-важното нещо, като работиш с някакво външно осветление, да знаеш какво правиш. Ние не го покриваме това като критерии за жалост. Ама ще направим каквото можем. Сега в момента това, дето прави Аделчето, е да слага от студения винил на едната светлина и сега ще сложим от топлия на другата. Най-вероятно това листо ми е пред лицето, но това по никакъв начин не трябва да ме притеснява, защото не нарушава гледката, така или иначе. Ще го бъде ли, Аделке? Да. Аз съм от тия гадни фотографари, деца му викат, готово ли е? Да, не, по-бързо. На момичето дори не дойде да сглъбя, тя да се снима. Я виж така. Балансът на бялото на iPhone е толкова хубав, че в момента изобщо не лечи, че тази светлина отзад е синя. Картината Пиксо е най-големия приятел на фотографъра. Едно време е бил дък тейпа, обаче сега дък тейпа е 10 лева, така че не го ползваме. А, супер! Идеално е! Я светни? Наживо е хубаво, обещаваме. Много сериозно си личи обаче отзад светлината. Ще трябва да те преместим малко. Да го додърпам и другия лимон. Евентуално. Защото е много рехаво. В смисъл е прекалено рехаво. Или другия вариант е да я скрия тази светлина зад стената. Версия 2.0. Много беше рехаво Соня лимон. О, държи го! Още една. Нещо се случва. Нещо се разпада. Знаеш, какво ще да е хубаво, верно? Ако имахме самия плод, да си скъсаш един, ще ни убият. Хората, де живеят на село, знаят какво става, като откъснеш на деда ти лимона. Ще го отхапеш ли? Ако мислиш, че ще го отхапеш, добре. Иначе просто ще умрем. Дали ще имаме нещо да му сложим на това да не падне? Тухла, примерно. Не знам какво правиш. За мен е мистерия. Между другото, нямаш микрофона, ти говориш още по-тихо и това е неизползваемо цялото нещо до тук. Браво, бе! Е, това като светлина е по-адекватно. Аз ще взема да го направя как трябва, без да искам. Та коса е готина, ама за от другата страна. Дали да не го резна и да го държиш до тебе? Трябваше да ти дам микрофона, това сега ще е много тъп. Много едностранно цялото нещо. Нищо не се чуе, стой да го чекна. Проба, 1, 2, 3. Имам микрофон в пазвата си. Еми да има смисъл, иначе е някакъв монолог и шум. Дай да видим дали се чува. В
Какво направихме с девочето? Решихме, че ще си жертваме здравето и ще скъсаме един лимон. Вижда се с какво сме направили позиционирането на светлината. Значи, ако нямате метла на село, дето е си позиционирате осветлението, нямате нищо. Точно така. Какво правиш? Кълъв значи, доматито. Инвестираме 10% от времето в снимки и 92% даже в това къде е позиционирана камерата без да падне. 2004 година креативни, момиче с лимон. Лимон е на фокус. Лимон е на фокус, момичето не. Тая? Не. Хубава е, ама ще трябва да играе в фотошоп, аз не изглеждам така. Със сигурност. Лъже, така изглежда. Така изглежда. Лицето ми не е издрусано надолу. Не оглася да ми е на нивото. Ти ли ще ми кажеш как го се смени? О, да! Да, смени! Лет ми си. Не може. Ей така стой. Просто напред. Виж, пак не е такива. Не, това е по-добре. Разбирате колко не струвате като модела, почне ви ради осветлението. Селф респекта ми е на минус 6. На душни ми пръста никога не се фаща. Също. Ще го ядеш то лимон. Казвай ми само. Изглежда странно. Няма те лъжа. Е, значи няма го правим. Затова си мислех да имаме просто разрез и по някакъв начин ще фанеш лимона. Ин ян, държане на цитрус. Имаме нар. И какво да го правим? И нара и лимона и двете наполовина. Може да. А, ами защото нара ще бъде към студеното, а лимона ще бъде към топлото. Да. Не. Сменяме тактиката. Понеже 50-ката по някаква причина не ми се струва достатъчно остра, ще си снимаме с добре познатата 90-чица. Проблемът е, че при такива нощни снимки, обикновено при снимките, има едно правило, при което скоростта на затвора трябва да ти е два пъти дължината на обектива, което значи, че при 50-ката трябва да снимаме поне на една стотна, а тук на една 180, демек 200, което значи, че ще трябва да играем с много по-високо ISO, защото този обектив е 2.8, а не 1.8 като оня и ще станат много по-шумни снимки, обаче имам някакво чувство, че ще станат много по-чисти. Просто не ми се струва достатъчно рязък. Сега ще видим дали има някаква разлика или съм просто луд. Окей, let's go! Можеш и през лицето да си го фанеш. Така е окей. Какво правим с тия плодове? По някой път се да и се чуда. Вместо да ги ядем. Вместо да ги ядем, се набили в градината 12 часа вечерта. Видим дали ще може да фанем някаква текстура от двете, ако са на една и съща равнина. Не го схващам като идея, каква му е идеята да, на това. Не знам, може би това, защото зелено и жълто повече си отива, отколкото ма не, то, самата идея е тъпа. Да бе, тъпо е. Тъпо е. Имахме идея. Идеята беше една за този аутфит. Ние решихме да я променим в последния момент. Каква беше идеята за този аутфит? Чашата с пушък. Да. И освен да се върнем към идеята. Да се направим, че плодовете не ги е имал. Да. Първоначално трябваше да е една чаша с този пуловер, от която да излиза пушък. Все едно е пара, защото така правят чашите за кафе, нали? Обаче пропадна, защото... Не ти харесаха. Нещо иначе не ние хареса. Направихме кадри. Ти все пак можеш да ги пробваш. Те са яко тъпи. Не са яко тъпи, но много тъпа светлина. Може сега да направим с тях и да се направим, пак казвам, че това не се е случва. Да. Просто го забравете всичко, дето казахме за това, че е провалена концепция. Не е провалена. Просто е девчето изначало трябваше да пие чай с лимон. Точно така. Да бе, чай с лимон. Алеле майкото, нищо не се вижда, аз какво направих? Е така трябва да го записвам. А защо е там тази чаша? Не знам, чирс. Така такива ви. Той само да го погледна. Мале фокуса колко е зле. Забрил съм как се случва това. Това е окей доста. Добре, супер е. В смисъл, като казвам супер, по нашия стандарт става. Това е официалното закриване. That's it, that's all. Like, subscribe. Share. Трябва да почнем на български. Харесайте ни, споделяйте ни, коментирайте ни. Това само на 3 март. И се абонирайте. Кой ти дава 5 на тебе, бе?